Какво става, хора? Добре дошли в моето видео. Това не е спонсор, така де. Така. Се питате какво става с ревюто. Вече съм ги взел, даже съм ги отворил. Имам видео как ги анбоксвам навънка. Много странно анбоксване беше, но да. Какви са сега целите ми за този канал, вече като съм си взел мишката и слушалките? Сега ще се питате къде ти е... Момент, къде ти е клавиатурата? Клавиатурата ще се взема този петък, ще направя отделно видео, където я анбоксвам и правя ревю на нея. След това... Специал, да. Мислех, че ми шупя мишката, ама не. Какви са целите? Значи, какво ще играя? Ще играя Майнкрафт. Разбрах, че мога да се изтегля джавата, в смисъл на телефона, и ще си правилно да я стегля. Ако не, ще играем Pocket Edition, който се прави Skywars, това. Имам да качвам видеа за напред, които са много... Не знам дали да ги качвам, отмислям го. Но, какво да се прави? Какво ще играя? Fortnite. Не съм много сигурен за Fortnite, но Fortnite, Standoff 2, Standoff 2, Minecraft. Чакай, трябва да помисля, стойте те. Не съм съпред. Free Fire. Също така, Free Fire ще играе. Какво трябва друго да играе? Нещо, което ма кефи. PUBG може да играе, или Call of Duty. Също Call of Duty може. И да. Смятам да направя Q&A, където да ми... по случай 40 абоната да направя Q&A и да ми задавате въпроси. Като цяло... Каквито и да са. Без всеки въпрос, нали? И да си направя Q&A за 40 абоната. Искам също така да ви благодаря. Знам, че не съм ви благодарил, но аз ви не съм го ценя и без вас аз съм нищо. Така че да. Мишката на Cougar е много добра, наистина. Просто ревето беше навънка много гнусно. Не знам дали е много гнусно, не знам. Трябва да го сгубявам. Днеска трябва да го правя. Да. Също така, абонирайте се за моя брат Патлака, като натиснете в канал на канале, на моя канал на канале, ще го видите 78 абоната. Нека да стигне 100, надявам се да сте се абонирали. Ако да, ако не, отивайте, какво чакаш? И така. Хора, не знам, много ме искаш. Кога ще правя стрим? Нали трябваше да има стрим? Ами, стрима ще бъде по-другия петък, ако ми останат пари, след като съм си взел клавиатурата. Ако не, ще има съдба на кръстопът, пак на живо. Само че сам. И няма да ям дали. Жалко, но да. Еми хора, това беше клипа. Абонирайте се, струшете лайк бутона, искам да го ударите, да го щупете, да си ударите телефона или компютъра. Не буквално, но да. И пишете долу в коментарите да качвам ли старите видеа, защото аз не искам, но ще кача PvP-то, дето съм играл на Skywars, няма как просто. Така че, благодаря, че гледахте, ай, чао!